Голямата награда, златният орфей за българска песен получава композиторът Хайгашот Агасиян за своята песен Посвещение. Текст Недялко Юрданов, аранжимент Красимир Гюлмезов, изпълнява Деян Неделчев. Красиви надежди, че ще бъдем щастливи. Може би нас ни чакат премеждия, несполуки горчиви. Може би по голямата мечка, дето тръгва на себе. Аз ще чакам ти да дойдеш при мене, аз ще дойда при тебе. Ала слънцето вечно се връща към началния цел. Ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. Може би по голямата мечка аз ще тръгна на себе, но за мен ще ти спомнеш ти вечно, а за тебе. Може би по голямата мечка ще тръгна на себе, но за мен ще ти спомнеш ти вечно. Огромни и морета ще тъхнат. Да изчезнем от своите погледи, да се глътне викът ни. А на слънцето вечно се връща към началният себе. Аз ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. Слънцето вечно се връща към началния тебе. Аз ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. Може би по голямата мечка аз ще тръгна на себе, но за мен ще ти спомнеш ти вечно, а за тебе. Може би по голямата мечка ще тръгна на север, но за мен ще ти спомнеш ти вечно, а за тебе. А в сърцето вечно се връща към началния себе. Ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. А слънцето вечно се връща към началния тебе. Аз ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. Аз ще бягам към тебе, а всъщност ще се връщам при тебе. Ladies and gentlemen, let me invite on stage the president of the international jury, Mr. Henri Serroca from Belgium. There he is. To bring the trophy of the Golden Orpheus for the best Bulgarian composition awarded to Hajgashot Agasyan. There he is.